гърлото е различна и може да се лекува по различен начин. При силно възпалено гърло вземете Strepsil с интензив портокал с противовъзпалително действие. При по-слаба болка вземете Strepsil с мет и лимон. Действа срещу вирусите и бактериите. Различавай болката в гърлото. Лекарствени продукти без лекарско предписание. Strepsil с мет и лимон за лица над 6 години. Strepsil с интензив портокал за лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката.